На силистренски села някак подозрително се активизираха експресно да си вадят лични документи дни преди изборите. Наш екип установи, че само вчера са подадени 48 заявления за издаване на лични карти. Любопитен е фактът, че повечето желаящи да се здобият с лични документи пристигнаха и си тръгнаха с организиран транспорт, а разходите по издаването на документите им се поемат от един човек. От областната дирекция на МВР казаха, че тяхно задължение е да приемат документи на всеки гражданин и не е в правомощията им да проверяват други обстоятелства. Кандидатите за лични карти са от селата Искра и Любен в община Ситово. Повечето от тях досега са си живели спокойно и без документи. Като ни видяха, се разбягаха и отказаха да говорят, защото не знаели български. Ние си мислихме, че някакъв побой нещо е станало, пък то явно привозват за нещо, с някакви документи да правят. Оказа се, че водач на групата е общинският съветник от ДПС в Ситово, Небайдин Даут. Той държеше всички молби и викаше хората поименно до гишето. Отказа коментар. Заминавайте тук, Мари. Идете да ми създавате проблеми. Аз не мога да разбера вие каква искате. Искаме да ни кажете защо сте ги довели и кой плаща. Кой плаща? Аз плащам лично. Бърза поръчка за лична карта струва 30 лева, обикновената само 10. По данни на полицията днес са направени 14 бързи и 34 обикновени поръчки. Съгласно нормативните разпоредби обаче, преди избори паспортните служби са длъжни да работят бързо, затова до изборния ден в неделя тези хора със сигурност ще имат лични карти. Това, че искаш да притежаваш лична карта, не е нарушение на закона. Друг е въпросът защо тези хора са решили да го направят точно преди изборите. Хората си тръгнаха с организиран транспорт. Остава да видим дали ще гласуват на изборите.